И така, здравейте, и това съм аз, Викото БГ. И днес ще играем с TropiCraft в chostmc.eu. И да, той е за версии от 1.8 до 1.8.9. Аз съм с 1.8.8 с X-Ray. Ето, X-Ray. Всъщност, TropiCraft май не го чувате много. Аз го чувам поне. Защото, както ви бях казал миналия клип, не знам дали ще го качам миналия клип, т.е. няма да се разбрали, аз се регистрирах Bandicam и мога да снимам много повече, но трябва да възникна в някакви там настройки, за да добавя и други гласове. Добре, значи сега ще играем Skywars, нали така? Да, искай. За мен? И ето, гледай колко точки. 500. Аз съм много богат. Дай малко Аз никога не съм играл така. Успех. Аз никога не съм играл, даже и не знаех. Тук не може да се дават точки, човек. Знам бе. Има ли някакъв кет? Има един, ама той още не е готов. Ние може да гласуваме. Ми да, бе. Ако искаш да имаш God Jump, да скачаш на ново. С много айтеми. Да. God Jump. 3 секунди, 2, 1. God Jump. Майко. Ние много скачаме, ние сме маймуни. Или сме някакви такива. Сега гледай в чата, какво ще стане после. Ма ти къде си? Ти ли си? Да, добре, да не идвай, ако искаш. Ма тим ли сме или не? Не. В хора, като го виждате, той не иска тим, защото би много добър. Аз не играя тим, защото не ми се иска така. Аз не играя тим, защото знаете. Защото така, знаете. Най-доброто обяснение. Добре. Тръгвам към този. Само не идва към мене. Моля та. Искам сега да тръгна към мене. Това ще сте убия, нали? Нещо не съм подготвен така. Малко. После ще се бием, когато станем двамата. Да бе. Аз чух в другия. Бе. Умри ме! Бри бе, бабо! Айде, умря. Виж в чата. Виж в чата убих. Да. Значи сега вече ще трябва да отивам към тебе. Идвай. Имам от най-добрия меч, каменния с... Аз също го имам. Аз също имам с 11 и 20. съм full diamond, без панталони. Ако ме дойдеш, аз ще правя на диш щастлив. Ела ме ма. Къде го на баба ти? Ела при баба. Хакер ли си или да? Хакер ли си? Не. Чай сега аз как умрях. Не? Не си бе, ти спечелих играта, бе. Алелуя! Аз как те убих, бе? Ти колко бак имаш в меча, бе? Не знам, бе. Ама аз никакъв хак нямам освен X-Ray, хора. Ама то X-Ray нищо не прече. Нали те? Това хак ли, бе? X-Ray да виждаш рудите. Това и аз го знам, добре. Да виждаш рудите, така ще станем богат. Да, ама то само за survival. Така тъмънше навак, ако в някакъв survival ще показваш диамантите и ще станем целите богати. Да бе. Ама аз не знам за колко взех, не ми са махаш и направо те го пуснах. Малко ми лаги хора и не съм свикнал на този Skywars. Аз съм на 109 FPS. 109. Сигурен ли си? Да. Аз съм на по-малко, аз съм... Виж какво ти изписам. Ти пак много си силен. Време е да те кивна. Аз ще се наям. Да бе, ти си с хак, човек. Не съм. Искаш да си споделя да видиш, че не съм. Хора, вие го видяхте как играе. То направо ти ме удари за една секунда 3-4 пъти. Виж, убих още един играч, човек.
Чай, аз ще наблюдавам. Един е за тебе, ама да не те уби. Мерси, че ми подсказва. Да, някой ме бутна. Аз го бутнах, не? Аз спечелих играта. Защото той е пана по-рано. Що не сме тим, бе, човек? Гледай колко играча сигурно е имал. Толкова не. Гледай сега колко точки. 544. Що не сме тим, бе? Аз ти помагам и ти ще ми помагаш. Що не сме тим? Ама първо си сподели да виж, че съм без хак. Добре, хора, сега идвам. И да, хора, връщаме се. Оказа се, че той има Optifine. Optifine. Не знам друго. Аз съм Тарзан, гледай сега. Не. Че пана. Аз се задържах и се върнах. Аз дойдох. Чакай сега. Честовите с много опнати. Скока, защо да е год, бе? Що да не е някакъв супер? Вие се някакви... Аз съм проф PvP-то. Тук никой... Знаеш, че в Skywars почти никой не ме е бил. Не си спомням някой да ме е убил, освен ти един път. Като няма те убия, бе. Аз съм да про. Ама и аз те убих. И то... Да, ама ти се едно с хак, човек. Ти ме удари на една секунда 3 пъти. Ма не, това не е хак, това е просто такова. Това е една засилка, където като хвърлиш една ендерперла и веднага започваш да удариш и не ти взима живот за 5 секунди. Хора, и сега се връщаме, че имам работа. И да, хора, имах работа. И да, то с майко. Опа! Аз го убих, човек. Убили го, браво. Аз пък тебе май ударих. Не, аз добре, че не съм загубил. Ама виж само как ги убивам, човек. Майко, един как панат. Човек! Проф PvP съм, нали? Да, ама на този Skywars. Кой остана? 5 играча. Чакайте, хора. Не! Нямам ли перла? Бах, тъпът. The best player on Skywars. The best player. Къде? Той си падна, защото е the best player. The best player-овете падат. Аре, пак скачаме. Само как паднах, човек. Давай. Очаквайте скоро. Клик right. Забавления. Какво е това, бе? Огин. Това не работи, човек. Аре, тръгвай. Аре, На последното даже и 3 точки има. 2. Аре. Че кога учиш там, бе? Ти си ме удръш по едно време и изведнъж там си вече. Добре. Год джамп ли трябва да... Аз гласувах за всички работи едновременно. Не, имаш и други. Аре, бе, светло дай, много мадразна като е тъмно и играе Skywars. Сега като се освободим от клетките, ще стане светло, човек. Те ли? Да. Ако става, те е бах тя Skywars. Пък има таки срати. Аз съм магиосник, ще стане. Да, бе, ти само... Защото, нали, си играл много пъти така и вече си мислиш. Вече го знаеш. Ако гласуваш ако гласуваш за ден, може да стане това. За даун ли? Даун ли е? Ден. Виж сега в чета какво ще изпише. Добре, бе. Днес. Хаде! Падай! То хакер ли, бе? Падай, аз го ударвам, гледай. Падна. Сега гледай какво ще изпише. Сега. И да, хора, върнахме се. Просто... някакви супер тъпи работи. Юпи! Нали си на снежен остров? Да, бе. Аз съм по средата вече. И аз съм там и бия един. Чай, аз ще го бия. Аре, бе. Окей, попитай се. Да, бе, той ще ме уби човек. Да, аз ще го бия. Да, бе, не знам да. Ма тим ли сме тук? Сега тим ли сме? Давай. Първо да се наваксаме с айтемите, да станем малко по-богати. Аз само едни бутушки ми трябват. Кучета само ми трябват. Да станем даймонд. Знаеш, че мога да бия и без броня. Какво?
Моята бе и без броня. Значи колко... само ние сме човек. Еми, когато си и двамата станем full diamonds, започваме. Аз ми трябва само едни бутушки, дай ми, ако намериш. Ако намеря, ще дам. Ама... Що съм още с брадва? 7,25 брадвата. И на гръбник трябва ли ти? Не, аз имам. Добре. О, ти повече би. Ако искаш да започваме, не знам. Чай, добре. Аз казвам 3, 2, 1, старт. Да, бе! Как скачам не мога. Просто тигър. Много розово, бе. Аре, ние сме invisible. Това от мен е човек. Invisible. Който аз съм про тук и който е про, му дават такова лилаво. Това ти не го изписа на спауна. Ще ти дават такъв ефект, когато си про. Да, бе, като си про, ти направо хакер си, но ти ма удреш толкова лесно. Или пък ти вър... Мисля, че те ударам лесно. Аз се опитвам да те ударя. Бягай, бягай. Бягай за живота. Бягай, бягай. Кашпаниш. Що съм паркур. Как ще мога да се бия и да подскачам? Не знам. Не знам. Бягай, бягай. Тъни по-рано, бе. Как ти? Как ти? Че панайте с мене. Човек, аз бях по-надолу и пак спечелих играта. Някакъв бъг. Защото е бъган сървъра, няма играе повече в него. Ето виж 565 точки, човек. Аз повече няма играе в този сървър след... Не знам. Ти само 3... Не, ти само да не смеш. Те сте. Че кар да отидем в Солплек за малко. Защо е там? Мари? Без Villager Defense и креатив. Да, хубаво ще видим. Айде, връщаме си хора след малко. И да, хора, върнахме се в Солплек, сме на фаст билд и сега трябва да направя това. О, мага, сега как ще го направя? Забравя го. Ако си до мен, ма гледай. Аз съм го правил преди. Фаст билд, на мен ме лаги. Не, че ме лаги ми... Нещо подобно, защото в FPS-то малко. Аз съм перфект матч. Виж, на чата Викто БГ, гота перфект. Ти къде си, бе? Аз не мога да видя. Да, ето там. Ти имаш! Ти си с перфект матч. Он е там или не знам кой. Окей, ще копирам другите играчи, какво правят. Че да видим. Какво беше тук да ми мина през екрана, човек? Да, бе, това е за време свърши. Аз съм с 100% и... той гледай колко едно купче е забравил. Майко, хора, гледай ти колко тъп. Майко... това е лесно за мен вече. Аз съм го правил и преди. Само 3. 3 по 3. От тази страна, така, добре. Имаш един дет много познава и много хубаво му върви. Нали, много FPS, а пак аз човек ме лаги, защото снимам малко. Колко толкова високо беше, нали? Готов съм. Перфект, човек. Кога успя? Не знам. Хора като... Аз съм първи човек. Аз нещо пак обърках, не знам. Сега свършваме. Това ще е ужас. Аз сега имах 34 или 34 имах и вече имам 36. Кой сервер играете? Солплекс на Призона. Бой, нашата се рестартна. Вашата рестартна ли са? Нашата се рестартна. Мина. На кое? На
Що пишеш, давай. Някой. О, Ти си А-ранг ли, бе? Виж го той е А-ранг. След малко като ти кажа, пишеш ранг къп. Сега ще дам много пари. И то е много за теб. за мен ли? За него. А, Дадох му 1 билион, а пак той е ранг А. Пиши ранг къп, бе, Симлей, ти можеш ли да играеш? Аз ти дадох 1 билион, човек. Аз 1 билион на едно копа не събирам, ти събираш 100 000. дай 1 милион. Билион. С Б. Билион. То е много повече. И ти, човек, ако имаш билион, знаеш какво ще стане? Ари ранка, пиши, бе, ти добре. Как сега, бе? Не можеш да напишеш ранк ъп ли? Ей така се пише. Написах го на чата. И то на... Знаеш, че има едни такива даймонд кирки, дето копат по много. Написах сега. И сега пак пишеш, докато ти изпишеш, че не можеш. Защото аз си дах 1 билион, пак ти на едно копа ни събираш 100 000. Тропикрафт, той май не може да разбере. Давай, продължай, ти беше ранг А, да не се излагаш, зато и ти дадох пари. Опа. Давай ти кейлове. О, хора, виждате ли Даймонд кирката? Що видяхте? Или кол? Виждате ли? Те могат да летят колите, на ранг кол койца. Ето го и могат да копат и тъй. То хубаво, че избягах, вижте, направо цяла гигантска дупка. То хубаво, че не дойде насам бяга. Аз вече не мога. Еми добре, ти стана ранг Л. Хора, сигурно сте видяли на клипа до преди малко, му дадох 1 билион. Пък той беше ранг А. Той не знаеш как се играе Призон направо. Ти знаеш как се играе Призон? Напиши Warp и трябва да отидеш на... Той посимаш. Разбра ли? Ето е те Warp. Аз ги имам всичките те или иначе, защото съм копал много. И Warp, който си ти Л. Напиши Warp Л, вместо да го търсиш сега. Излез с ESC и напиши Warp Л. Еми Warp Л и там копаш. Трябва да имаш една кирка. Ти имаш ли кирка? Не. Еми напиши Kit. Напиши Kit Start. Kit Start. И то ти дай кирка е там опати брадви, броня. И ти трябва с кирката. Да купая. Да, на този където си. Аз съм с едно Ти нямаш... Ти диамантини блокове ли имаш вече, бе? Аз тук имам вече диамантини блокове. Аз тук имам обсидиан, емералд блокове и емералд като руда и... 17 блокове. Диамантини. Браво, бе, ама аз тук постоянно срещам пък. Аз съм пълен. Как се изпразням? Пълен ли си? Пиши сел. Сел. Чакай, Не можеш ли? тук нещо ми... Ето аз си го написах. 3 билиона. Сега... Аз имам 42. Ето аз си го написах сел. Дали Продади ли ти ги? Продади ли ти ги? 41 милиона и 96. Еми давай, продължай да копаш, докато най-вдясно, къде ти пише name, Simlay, rank L, money и трябва да изведнъж по-долу, там дето пише rank up, прогрес трябва да ти стане на 100% и трябва да ти напиши на кой на черта rank up. Да, хора, както виждате, ние играем рандом сервери, т.е. два са за сега, Soplex и 43. Чост Маца. Тук вече стана тъмно. Що така гърмило е? Защото така се взимат повече пари, затова е Op Prison. Аз и до сега не съм бил. Се преси тия пари. Еми, ставаш по-голям ранг и накрая ставаш избягал и ти дадат там някакви команди или какво беше. Добре. Ето виж.
Има 1, 2, 3, 4, 5 ранг избягали. А пък и то скрола тук дете е на ранг Z, той е направо... той, виж, сега ще го видите хора. Ето го. И отива надолу и направо всичкото по... Ти пусна ли с клипа? Да бе, снимам бе. Абе, аз не знае бе, що не каза бе? Нищо не си казал. Все едно. Това изобщо има ли край? Еми, изведнъж трябва да си спише вдясно. Под money, де там ти пише rank up, прогрес, колко ти пише прогрес, колко процента. Аз след малко ще спирам, защото моето ще иска много копане. Трябва ли някой да ми помогне? Ти колко пари имаш? 46 билиона. Аз имам 40 милиона. Билиона обаче, аз имам билиона. Ами, що? Аз имах 43, сега имам 40. Ами не знам. Еми аз мисля да спирам това. Да спирам призона, аз ще отида някъде другаде. Сега се връщам хора. И да хора, това беше от мен, дано ви е харесало. Харесайте, ако ви е харесало. Абонирайте се. И от мен, чао!